време си поглеждам батерията. В всеки случай да разбера дали ще ми падне или нещо такова. И така. И са. Бутна нагоре, вярно. Я тун. Какво е това? Няма ли? Ми. Операта мъртват очите ми. Какво е това? That retarded. Squid stall. Повече не е така. Welcome to the house over there. You have portion from the last level. Don't use it. Няма повечето табелки, я ви ги чета. Казвам си, чета аз на Меси. Казвам. И съжалявам, че читам да го правя научно, просто искам да се сейфа. Извинявам се, знам. Това е чит. Знам, че чит, но просто искам да се сейфам, не искам да, например, ако умра, да се върна някъде назад и... Не, просто за това. Съжалявам, че читвам. Добре, само къде? Къде сега? Чак! Тук е! Окей. Окей! Да, не го това. Сега тук май някъде трябва да се кача. Окей. Сега там нагоре. Checkpoint. Yes. Easy pig. Аз имах пошенки, аз даже може да не идвам, ако нямам той, ама просто да видим дали има някакъв чест. Не, аз не знаех, че имам пошенки, ама. Пък може пък да ми дадат по-силни пошенки, не се знае. Ще видим. Всичко е възможно в тази Майнкрафт, всичко. И къстъм мапове, адвенчър мапове, няма значение, пъзъл мапове. Това според мен е най-готиното в Майнкрафт. Имам преди да оцеляваш, аз си правя поредица и на оцеляване на Майнкрафт. Сигурно, че когато мина джимп мапа, тогава ще започне EasyMax, кога ли ще качва, ако се питате. Ако се питате EasyMax, ще качва много скоро. Просто на него ме предсагам малко фрапс или там с каквото снимаме, но няма за много виждане за видео. Предсакам там фрапс или с каквото снимам, не го знам, май с Camtasia или не знам да. Ако аз снимах с Camtasia, ще аз си пусна камера, нали, тук да се кефите. Нищо се кефите, не съм красив. Тук е и фу. Чакайте, някой ми пише. Не видим кой е. Някой ми е звънял, добре. И сега какво? Пати! Не знаете, че значи. Просто се лигавах. Не знам, че гръмна е сега тук да... Опа! Добре, я съм не точно. И тук май... Да! Преди малко тогава... Той за regeneration като падна. Да се regeneration. Май той... Да, това е. Това на води. Да! Това е за regeneration.
Там трябва да скочим. Да, там, да. Окей. И това е пак някакъв... Тук е джим с пушенка. Няма как. Какво? Butter, that's where I need to go. But in won't happen right. Ага. Пише, че трябва там да натисна някаква ръчка да се отвори и на бутър. Не са няма го целя, защото съм кръг. I lead. It's a devil. Muhaha. Squid hole. Swim like a... той го знам, сега нагоре трябва да ходя по влага, това е трудничко малко. Но пък трябва да си вземи въздух. Това да е това. Тук има такава невидима стена. Това за те черпака на будилчето е ясно. Айка скрит. Той те черпака на будилчето, той е много добри те черпакове. Той си се прави трол мапове. Който само къде ми пише. Какво тук пише? Squidward Surprise. Не, пак си взем такъв. Окей, кучила! Дай! Видите. Също ще кажа да гледате, има приятел профил на име Новиел. Много хора сигурно го гледат, той е известен. Не баш много известен, ама. Приключвам този епизод. Надявам се ви харесва. Абонирайте се, дайте положителен вод за клипа, лайк, много не ще правите. Правите си какво си искате. Дайте просто положителен вод за клипа и надявам се ви харесва този клип. И какво кажа? Още... Чао!